следващите минути в Културно ще се опитаме да се вгледаме в езика на телата си. Така е направил и хореографът Живко Желязков от Дарида Данс Център. Живко, може би да започнем с това. Какво представлява езика на тялото ни и дали достатъчно знаем за него? Езика на тялото ни, тялото ни е средството, чрез което усещаме света около нас. И неговата реакция е най-искрена и най-точна. Повече от думите, тъй като всеки от нас притежава сетива, с които улавя всеки един детайл в комуникацията с другите хора и изобщо в средата, в която тялото присъства. Да, но вие сте били актьор. Завършил сте актьорство, майсторство. И защо изведнъж танци? По време на моето обучение в надвис, след втората година, забелязах, че започнах да проявявам интерес към тялото, как то се държи в определени ситуации и да не обръщам толкова внимание на словото. В смисъл, това, което започна да ми става интересно, е да търся несъответствията между словото и поведението на тялото в определена ситуация. Думите лъжат. В някои ситуации, да. Тялото е по-искрено. Тялото е по-искрено. И така, вие отидохте в Австралия, там завършихте една програма и не останахте в Австралия. Защо? Като цяло, през 2000-та година възможностите за това да се запознае с съвременния танц, с начините на работа в България бяха много малки. И аз бях част от една програма за съвременна хореография в Victorian College of the Arts в Мелбърн. И фактически през този период аз успях да изградя начина си на работа и да се фокусирам върху определени детайли, които след толкова време продължават да ме занимават и да търся нови посоки. Отидохте после в Испания и там създадохте център ли? Какво всъщност направихте там? Да, след престоя ми в Австралия ние се запознахме с Атанас, който е менеджер на нашия танцов център, и получихме покана за създаване на пространство в Южна Испания от неговото построяване като сграда, така и неговото менажиране, и там в период на близо 5 години ние имахме възможността да съберем екип от професионалисти от различни краища на Европа и не само, и да споделиме времето си заедно в продължение на този период. Защо се върнахте? Върнахме се, защото искахме да започнем нещо от самото начало, да използваме целият този опит и всички тези знания, които успяхме да натрупаме през тези 5 години. И в крайна сметка това, което взехме като решение, и се оказа, че намерихме България за една много подходяща дестинация и решихме да се върнем. Когато си говорихме преди да започне това предаване, вие ми казахте, че има разлика между съвременния и модерния танц. Каква е тя? Общо взето танца, както всяко изкуство, то е свързано с различни социални, културни, политически промени. По същия начин танца през годините формира различни посоки, в които артистите работят. Като цяло модерният танц, той се появява като неговата философия да се противопостави на нормите, да се противопостави на границите и на всичко това, което е толкова стриктно в класическия балет. Тоест, неговата идея е наистина да се противопостави на нещо, което вече е стабилно и нещо, което съществува. Докато съвременният танц, който започва да се развива в средата на миналия век, неговия фокус не е насочен към това да отхвърля или да приема философия, а неговия фокус е насочен към това да създава нови форми, нови взаимодействия между различни изкуства и да анализира средата,
в която творците живеят и Популярен се ли е в България съвременният танц? Ами с годините, за щастие, става все по-популярен. Тоест, сред много хора това е начин на изразяване. Това е начин на осмислене на живота ни и търсене на различни алтернативи и посоки. Поне за мен е така. Казахте ми, че ви хрумват идеи за вашите хореографии от живота наоколо, от ежедневието. Дайте пример. Ами да, общо взето това, което забелязвам в последните години, че идеите и посоките на работа, те се определят от някакви детайли от средата, в която ние се намираме. Това е един много личен изказ на мен като хореографа, също и на целия екип, с който работим. И ако трябва да дам пример, то ще бъде от последния ни спектакъл Silent Weapon, в който ние така се фокусирахме върху манипулацията. Тоест, забързани в задачите, в ежедневието си, колко пъти дневно ние се подаваме на тази манипулация. И така, с развитието на технологиите и стремежа за позициониране на различни компании, на различни продукти, се измислят наистина много, много така успешни модели и начини за достигане до обикновения човек. А всъщност в тази си бързина колко често се задаваме въпрос къде сме и как се променяме. С малко ще включим в нашия разговор и другия ни събеседник. Това е Атанас Маев, артистичният директор на Derrida Dance Center. Всъщност, как се казва? Сидра Бел, струва ми се, американката, която в момента гостува при вас. Така че сега ще видим един репортаж, направен от неин спектакъл. Нюйоркчанката Сидра Бел умее да разказва истории с танц. Представленията на бившата балерина и настоящ хореограф се играят на 4 континента. От 2 седмици тя обучава български танцори. This is my second year in Sofia. Last year I came on a special grant from the Trust for Mutual Understanding that sent me as an ambassador for culture to work with the dancers here at Derrida Dance Center. And also my company came and performed at One Week Dance Festival in Plovdiv. So we decided it was so successful that we should do it again. And this time I was able to bring 2 dancers to be in residence to create a new work. So we're starting a new piece that will premiere in San Francisco in the fall. And I'm also working with the students again this year, which is very exciting. Новият проект на Сидра се казва Остатъци, но разказва една цяла любовна история. It's a duet that really navigates the basic instinct of human relationships. And I'm very excited about it. I really have enjoyed working with the dancers on these different little scenes. It's like a short story with a lot of suspense. So I like to work a lot with cinema, the idea of cinema and dance live performance. I think this piece really kind of does that. I think it's just a little window into, again, a relationship, but it navigates things that we all experience in a surreal way, like a cinema would be. So it is provocative in the sense that it touches on all of these needs and wants and sometimes conflict and then animalness. So it's exciting when you see that embodied in a piece of art, and then you can kind of feel that reflected back into your personal experience without it being your experience literally. Задачата да разкажат тази история е възложена на Ребека Марголик и Тушурик Фредерикс, канадка и южноафриканец, 2 от младите надежди на съвременния танц. It is. They're highly skilled. They're some of the best dancers in the United States, and they come from schools for higher education for dance, and they have to be very visceral
and intelligent and emotional. They have to be able to combine all those things together in my work. Като повечето хореографи, Сидра се наслаждава на моментите, в които всичко се слива в едно. Тя умело смесва различни стилове танци, музика и звуци с ясното убеждение, че човек не бива да си поставя граници. I use a lot of classical vocabulary because that was my base. I studied in classical ballet, and I think what that does, it gives you is a very strong foundation of a body that can stack and stand. But with contemporary dance, it takes all of those things and starts moving it and shaping it into deviated shapes, and you have to go in and out of the ground very easily. So it's an amalgamation of all those classical forms mixed with sometimes popular culture, dance, and it's just exciting as a contemporary artist that you don't have to subscribe to one way, that you can really be influenced by so many different areas in dance, including theater. Българската публика видя предпремиерно остатъци в Derrida Dance Center. Премиерата му е през ноември в Сан-Франциско. Продължаваме разговора сега с Атанас Маев, артистичния директор на Derrida Dance Center. Може би да започнем с това. Защо пък Derrida? Откъде на къде? Тук може би беше добре Живко да спомене защо. Защото идеята и връзката с Derrida дойде след прочитането на една книга, в който той среща философията на Derrida и в последствие ме сподели в момент, в който ние определяхме визията и начина, по който нашата нова стартъп компания тръгваше тогава. Всичко изхожда от езика на тялото и начина, по който Жак Derrida споделя за... Хората, май танцорите му казват Derrida. Така че да си го казваме както те го казват. Derrida, самия той казва, че излизането от рамката е нещо, което носи прогрес. Derrida тогава. Derrida или... Оттам насетне срещнахме и теорията му за деконструкция, която стана водеща в философията на Derrida Dance и в последствие Derrida Dance Center при неговото основаване. Да се върнем на основаването обаче. 2008 или бъркам? 2010 година основахме танцовия център. 2008 година се върнахме от проекта ни в Испания, в София. Основаването на танцовия център не е просто по някакъв начин реализиране на една наша мечта, а то дойде като логическа стъпка и дойде на място и във време, в което то имаше нужда да се появи. Казахте ми, че когато сте дошли тук, сте заварили просто едно пространство, което е разбито. Танцори, които не знаят на кой свят са. Никой не знае в какво ще участва оттам нататък. И вие сте се опитали да ги обедините, да ги съберете. Като цяло една от посоките, в които работим, е наистина сплотяване на полето. За нас няма конфронтация между партньори или между колеги. Мислим, че на първо място ние трябва да работим заедно за постигане на една обща цел и развиване и създаване условия съвременният танц да прогресира в България. Това не може да стане само с Живко Желязков и Атанас Маев, нито с 4-те стени на Derrida Dance Center, а с хората, които влизат в него. Тези хора обаче, които влизат в него, трябва да се хранят и когато влязат в магазина, трябва да платят с нещо. Как те живеят? Абсолютно. Ето тук бих споменал за разликата между комерциално и некомерциално и по какъв начин се третира тази дума комерциално. Derrida Dance Center е изцяло частна инициатива. Тя няма структурно финансиране. Всичките ни разходи, които ние имаме месечно, се покриват от курсовете и услугите, които ние предлагаме. И по този начин
имаме два позитивни ефекта. Единият, че не успяваме да бъдем независими и устойчиви, развивайки добър маркетинг и така ще го нарека бизнес план. И вторият позитивен ефект е създава една много приятна социална общност от хора, които идват и споделят с нас свободното си време и те са част от нашия екип. Наско, извинявайте, нека да ви говоря така по-интимно. Да. Нямате ли поне в един момент някакъв страх, че това може да се провали? Имахме така в кавички ще кажа съветници в началото, които казваха: знаете ли колко хора са стартирали като вас и не са успяли? Факт, че ние изтеглихме кредит от банка, за да инвестираме всичко в това пространство, само по себе си беше знак, че ние сме готови да рискуваме всичко. Но на една възраст, около 30 години, човек няма от какво да се плаши. В смисъл, ако ти вярваш в себе си, дори да фалираш с заема, който ние изтеглихме от банката, знаем, че може да има ново начало, може да продължим, може да не сме предприемачи, може да станем служители утре, но няма какво да те изплаши точно в този интервал, точно тогава, когато се развиваш. И аз вярвам в Живко. Вашите международни проекти, вие гледате и навън, искате да излезете навън, на международна сцена, да показвате какво правите. Аз мисля, че Дарида Денс Център е много по-известен в чужбина, отколкото в България. Миналата година примерът ни беше отличен от Европейската комисия като добра практика. Говоря за резидентските програми и моделът. Защо е важен? Резидентските програми са приоритет и какво означават резидентски програми? Може би е добре да дефинираме на вашите зрители. Това е инструмент, чрез който ние даваме възможност и споделяме ресурса, който притежаваме в Дарида Денс Център за продуциране от реализиране на продукции на наши колеги и организации. Било то в България, български организации или чужди организации. Като този инструмент на нас ни води две ползи много големи. Нашите колеги, които идват от чужбина и реализират проектите си тук в България или в София, да кажем в момента, те виждат, че наистина има условия в София за продуциране, реализиране и минимизиране на цената на разход на техните продукции. По този начин ние създаваме посланници на случващо се тук, извън България. И вторият ефект, само да кажа, да си довърша мисълта, е сплотяване на професионалната общност. Давайки възможност и споделяйки с нашите колеги, тогава вече полето става по-единно. Живко, вие не сте ли ревнив, когато идват други хореографи, чужди тук в България да продуцират и да се изявяват? Не ви ли отнемат от територията? Не, напротив. Една от нашите цели е да запознаваме хората, които са в Dance Sport Derrida, която е обучителна и тренинг програма за професионални танцори, да ги запознаваме с различни начини на работа. Това мисля, че е изключително важно и както миналата година, особено тази година, по същия начин ние успяваме да каним повече от 15 външни хореографи, които да споделят техния опит. Изобщо за съвременните изкуства е много важна комуникацията на хора, които идват от различна географска част, по някакъв начин имат различна идентичност и са интересни поради това, че те са строго индивидуални. И съм убеден и опита ми показва, че всяко едно такова сближаване и общуване е провокация за ново търсене и за нещо, което наистина е различно. На какво ви научи общуването с Сидра Бел? Сидра Бел, аз се възхищавам наистина на нейния професионализъм и на нейния подход към човек. Няма да кажа към танцорите, а към човека и неговата индивидуалност. Това, с което тя ме впечатлява е начинът, по който тя достига до всеки един човек, с когото общува. Тоест, това е процес, който е много плавен, много приятен, без да създава условности и рамки, в които протича тази комуникация. Това е нещо, което определено ме впечатли. А от друга страна, чисто така професионално, нейната лична естетика.
Трябва ли човек задължително да умее да прави шпагат, за да дойде във вашето данс студио? Не. Това, което трябва, е човек да бъде себе си. И да не се страхува от това, просто когато влезе в залата, да се почувства като без облекло. Тоест абсолютно разголен, сам със себе си. За какво мечтаете вие двамата? За коя сцена? Световна, велика? За какви ръкопляскания, аплаузи? Ами, ако мога аз да отговоря на този въпрос, значи като цяло нашия фокус не е да бъдем на определена сцена. В смисъл, откакто така работим по-усилено в създаването на спектакли, ние пътуваме на различни фестивали, срещаме се с различни хора. Това, за което аз лично мечтая, е този процес, който е започнал, в който сме се така втурнали страшно много хора и от година на година стават все повече, наистина да не се забавя, да продължаваме със същите темпове и да сме част от хората, които правят България като цяло по-стабилна в условията, които предоставя за развитието на съвременните изкуства като цяло. Наско, а вие за какво мечтаете? Преди време, когато стартирахме, в момент, в който Живко предложи ние да стъпиме върху промене на политиката за култура и за развитие, аз му казах, не е много по-лесно, ще може би да използваме инструментите на бизнеса, за да създадем условия да не си губим време в убеждение. Но аз и мечтая примера да вдъхновява все повече ковачи на нови закони и на нови стратегии, и по този начин ние да бъдем инструмент в техните ръце, а те да ни създават въздух и среда, в която ние да развиваме това, което правим. И когато вие казвате, препратка към предният ви гост и разговор, как се чувствате повече американец или българин, просто да се чувстваме творци на себе си и на живота си. И мечтая, влизайки в Дарида Данс Център, всеки да има възможност да инкубира себе си и да намери себе си. И да избяга от шлифоването на ежедневието. Това е една от малкото ми мечти. Има и други, но предаването ви е много кратко и няма да стигне времето. Следващия път. Благодаря ви и успех на Дарида Данс Център. Благодаря и успех на предаването. Наистина е страхотно и поздравления за философията. Страхотно. Вие гледахте първото издание на предаването Културно, предаване за културните българи. Очакваме вашите мнения, предложения за гости на Фейсбук страницата на BIT Културно, както и на сайта bittelevision.com.